Добър ден, започват новините в един. Аз съм Асен Манасиев. След кървавия атентат в Истанбул, арести на заподозрени за съучастие в България. Петима са привлечени като обвиняеми за подпомагане на евентуалния извършител. Мариана Турманова сега с повече информация за задържаните. Добър ден. Петима души са с повдигнати обвинения, съобщи за нова говорителят на главния прокурор Сийка Милева, като се смята, че те са помагали на заподозрения за терористичния атентат в Турция, като са оказвали логистична и комуникационна помощ. Задържани са трима души, които са с молдовско гражданство. Единият от тях има и български паспорт, както и мъж от арабски произход. Сред арестуваните е и дясната ръка на издирван от Интерпол за тероризъм, като групата е действала от месеци през работещ канал за мигранти, който минава през България и така прикривала терористичната си дейност. Повече от говорителя на главния прокурор. По отношение на пет лица са повдигнати обвинения за подпомагане на лице, което най-вероятно е участвал в терористичният атентат в Истанбул, Турция, като помощта е по-скоро след атентата. Те са оказвали комуникационна и логистична дейност на това лице. Повече подробности по делото не бих искала да давам, тъй като това може да застраши националната сигурност на страната ни. По отношение на четири лица е внесено искане в съда за вземане на постоянна мярка за държане под стража. Искам да изкажа за пореден път благодарност на турските ни колеги, с които имаме отлична комуникация в различни казуси, както и в този. Подробности очакваме точно в 13.30 часа, когато брифинг ще даде наблюдаващия прокурор Ангел Кънев. Мариана Турманова за задържаните на наша територия по подозрение за участие в атентата в Истанбул. След драматичен ден на парламентарни спорове и вечер на протести, промените в изборния кодекс продължават да разделят партиите. От Продължаваме промяната обявиха, че среднощното заседание на правната комисия е опит да бъде откраднат демократичния вод на българите. Кирил Петков обаче направи уточнението, че се готви да обсъждат промените, но в нормална парламентарна процедура. В сряда партията ще влезе в пленарната зала, съобщи още Петков и подчерта, че е за отварянето на кода на машините за гласуване. А от ГЕРБ контрираха. Технологията на вота трябва да дава възможност за избор. Томислав Дончев беше категоричен. Разговор по въпроса трябва да има. Политическата тема в емисията обобщава Ивелина Николова. Продължаваме промяната, атакуваха БСП, ГЕРБ и ДПС, че с промените в изборния кодекс имали за цел, цитирам, да откраднат следващи избори. Защо им трябваше цяла нощ посред нощите да го правят? Защо не го направиха в 3-4 заседания? От какво ги е страх? Така наречените машини на Мадуро всъщност са машини на Борисов. И реално, аз даже вчера на протеста го казах, българския Мадуро е Борисов. От ГЕРБ подхвърлиха обвиненията, включително и тези за хартиена коалиция. То няма и такава коалиция. Има голям брой партии, които са на общо мнение, че технологията за гласуване трябва да позволява избор от страна на гражданите. Това е, друга коалиция няма. Стигна се и до темата за протеста на жълтите павета с нощи. Петък вечер, вали дъжд и целият площад, де-факто целият булевард пред Народното събрание беше изпълнен с хора, пак ми даде надежда, че на хората им пука. По-лошото е, че като резултат от острото политическо говорение ние разделихме обществото на две половини, които, хайде да не спорим, коя е по-голяма, коя е по-малка. И едната половина не вярва на машината, другата половина не вярва на бюлетината. Ако се стигне до окончателно гласуване на поправките и в пленарната зала, Кирил Петков поиска друго. Тогава вече президента да реши дали да сложи вето или не. ГЕРБ ще направят, цитирам, всичко възможно да се формира редовен кабинет. Вероятността да се получи коалиция Орел, Орак и Щука, където всеки дърпа в различна посока, е много голяма. И това не бива да се случва. Трябва да е правителство с солидна подкрепа, смислено и което не може да свърши работа. И последваха прогнозите. Предсрочни избори или редовно правителство. Да, ние няма да ги подкрепим в първия мандат. Те имат възможност и не трябва да им се маха отговорността. Те много се опитват в момента, те работят за избори. И за мен това е опасна игра. Ако за пети път отидем на парламентарни избори в рамките на 2 години, има опасност да предозираме демокрацията. Продължаваме промяната, слага край на бойкота да не влиза в пленарната зала и в сряда ще участва в заседанието на парламента.
Правителството ще финансира допълнително мярката за горивата от 25 стотинки за литър и тя ще продължи до края на декември. Това заяви в ексклузивно интервю за Нова вице-премиерът Христо Алексиев. Това ще струва допълнителни 40 милиона лева на държавата. За следващата година също ще има компенсации, но те ще са само за най-уязвимите групи. Първо, критерия да е подоходен. Тоест хората, които са с най-ниски доходи, да могат на първо място да се възползват от тази нова мярка. На второ място, тази мярка ще бъде таргетирана към всички, които имат нужда от транспорт. Не само към хората, които имат коли и зареждат на бензиностанции, и към тези, които ползват градски обществен транспорт или дори услугите на Български държавни железници. Девети ден продължава издирването на 12-годишният Александър от Перник. Заради желанието на много доброволци да се включат в търсенето на детето, от полицията съобщават, че ще бъдат допускани само хора с подходяща екипировка, които да участват на своя отговорност, предвид лошите атмосферни условия и работата в опасни участъци. Проверяват се нови труднодостъпни места. За достигането им се използват специализирана техника и машини, с които се правят просеки. 12-годишният Александър е в неизвестност от 11 ноември. Вчера бащата на детето обяви 100 000 лева парична награда за този, който намери сина му. Всеки сигнал за изчезналият Александър в Перник се проверява обстойно. Това обяви в студиото на Събудиса началникът на отдел киберпрестъпност в ГДБОП Владимир Димитров. За първи път беше активирана и системата Amber Alert. Тя изпраща сигнала за изгубено дете на потребители във Facebook в радиус от около 160 км от мястото на инцидента. От прокуратурата вече са повдигнали обвинения на 13-те задържани за разпространение на педофилски материали в мрежата. Полицаите сигнализират за ръст на престъпленията в интернет. От ГДБОП призовават родителите да комуникират интензивно с децата си. А вчерашната операция е била категоричен знак към всички хора, които свалят детско порно у нас. Виждаме трайно увеличение на киберпрестъпността. Сигналите са различно на ден. От 20-30 до около 70 сигнала общо за всякакви киберпрестъпления постъпват при нас. Конкретно за сексуална експлоатация на деца има около 3-4 сигнала на седмица. Често при инцидентите, които ние разследваме, дълго време детето е комуникирало с подобни хора. Родителите са разбрали или от приятели, роднини, други. Много рядко детето споделя с родителите си. Затова ключа тук е да се говори с детето. Трябва да има близка връзка с детето. Рекордни количества недекларирани пари са задържани на границите ни тази година в сравнение с миналата. Само до края на октомври валутата е на стойност над 30 милиона лева. Какъв е произходът на тези пари? Димитър Иванов разказва. Преди дни на капитан Андреево пристига камион с различни видове тютюн за пушене от Германия за Турция. Въпреки че всичко изглежда изрядно, митничарите се усъмняват и откриват скрита валута на стойност близо 1/4 милион лева. Укритието беше много интересно. Беше използван матрака за почивка на водача. Банкнотите бяха навити по такъв начин, че реално симулират пружините на матрака. Да, съвременните матраци, знаете, те не са от метални пружини, а използват специални пяни полиуретанови, които евентуално при рентгенова проверка биха могли да заблудят рентгеновия служител. Най-често недекларираните пари се откриват именно в товарни автомобили. Само на капитан Андреево от началото на годината те са на стойност 23 милиона лева, което е с над два пъти повече от цялата минала година. За всички гранични пунктове сумата е близо 33 милиона лева. Ръст с над 12 милиона за 12 месеца. Всички недекларирани пари пътуват от Западна Европа към Турция. Голяма част от тези пари са от престъпна дейност, а част от тях служат и за разплащане на незаконни сделки. Имаме и производство в тази връзка. Вече имаме образовано досъдебно производство за пране на пари. Както и много от сумите, които дори са надлежно декларирани на граничния пункт, биват задържани за изясняване на произхода им. След приключване на производствата, в голямата част от случаите глобата е 25% от сумата, а останалите пари се връщат. Тук обаче има уловка. Те отново подлежат на доказване на произход. За новините на Нова от капитан Андреево, Димитър Иванов.
Жители на бургаското градче Българово излязоха на протест срещу силно замърсения въздух, който дишат. Те недоволстват и от разбитите улици, по които минават тежкотоварните камиони от и към близката кариера. Хората обясняват, че протестът им не е насочен срещу бизнеса в града, а срещу неподдържаната инфраструктура и обясняват, че много от улиците не са ремонтирани повече от 30 години. Въпреки организираният преди седмица протест, до момента реакция от страна на общината няма. Искаме нормални улици, с тротуари, с осветление, с довеждаща до финален етап канализация, която е започна още през 2010 година. Искаме си нормална детска площадка, която още от времето на комунизма нямаме нито една нова построена детска площадка. Тук живеят много млади семейства, които заслужават нормален живот. Живееме в 21 век. Смея да твърдя, че всички си плащаме данъците. И няма как да има такова отношение община Бургас към нас като граждане. Без улично осветление вече са 71 села в община Кюстендил. Решението е взето заради високите сметки за ток. Мярката ще важи до Коледа, когато осветлението ще бъде пуснато, но само до Иванов ден, когато отново лампите ще бъдат загасени. Очаква се мярката да доведе до икономия на 500 000 лева. Тъмнината в кюстендилските села тази зима ще става непрогледна в 22 часа. Тогава лампите на улиците ще угасват и ще се разчита само на звездите, луната и фенерите. Отвратително да вземаш такова решение, но да, след Димитров ден се наложи. Мотивите са ясни. 250 лева от 100 лева, 250 лева ток. Няма как да покрием с такова увеличение, при положение, че гъста скочи над 7-8 пъти. Кметът Пълнов е категоричен, че до момента всички други мерки за икономии са взети. В общината служителите са събрани само в южните стаи с отопление за по 3 часа. Топлата вода в общинските звена е спряна, а в общите части се стои на студено. Сметките обаче пак са високи. И затова 71 села остават без осветление нощем. Там са нашите близки приятели всички, но решихме, че това е по-удачният вариант вместо изобщо да не можем да си позволим да платим сметките. Чулях се, кажу, не пенсионерите с кокос ще се летнуваме. Е, подбрай се кой ходи по улиците. Айде сега страхме много модерни. Еми, сега криза е навсекъде. Не може да сме разсипници. В нощната тъмнина в кюстендилските села основното притеснение е, че криминалният контингент може да се активизира. Срещу себе си обаче крадци и обирджии ще имат ловните дружинки, които са предупредени да бдят за спокойствието по Мегдани и Калдарами. Част от тях са бивши служители, настоящи служители на МВР, на Министерство на отбраната. Не съветваме никой да опитва в момента да злоупотребява с това затруднение. Те са изпечени. Могат да си го правят и на лампи. Не, има ли проблем? Особено на квия баби като нас влизат турака, чулката, грабва, пенчичката и хайде. От община Кюстендил очакват със спирането на нощното осветление да се спестят около 500 000 лева за целия зимен сезон. След това се планира парите да се инвестират в малките населени места, ако преди това не изкочат спешни харчове. Четвърти ден украинските бежанци, настанени в държавните бази в Слънчев бряг, са без храна. За това алармираха представители на доброволчески организации. Причината е, че в новите условия за удължаването на програмата за оказване на хуманитарна помощ не са предвидени средства за храна. В тази база в Слънчев бряг живеят близо 730 украински бежанци. След продължаването на програмата след 15 ноември доставката на храна спрели. След това на 16, на 17 звъняхме навсякъде в областно управа, в Министерство на кризисния център общо в София, който се намира, и никой не може да ни даде точен отговор защо нямаме храна. Само от едно място получих отговор, нямаме финансиране, чакаме пари и просто нямаме да ви платим храна. А в хотела са настанени основно многодетни семейства, възрастни хора в неравностойно положение и онкоболни. Олга е на химиотерапия и заради лечението няма възможност да отделя средства за изхранване. В подобна ситуация бил и съпругът ѝ. Що се отнася до храната, имаме малко запаси от това, което даваха в началото. Но нашето семейство не знаем какво ще правим. В шок сме. Иван има 4 деца и той разчита на останала храна в фризера. Ние възрастните можем да се ограничим от храна за известно време, но не знам какво бих отговорил на децата си в тази ситуация.
За да не гладуват украинските бежанци, се погрижили от фонд Добро. За едно денонощие събрали близо 5000 лева, за да занесат основни продукти на бежанците в тази база и в базата на Министерски съвет. Това са макарони, картофи, плодове, месо, зеленчуци, брашно. Храната обаче щяла да стигне само за няколко дни. 3-4 максимум. 3-4 дни максимум. И след това? Не знам. Не знам. Ето за сега всички заедно с фондове, с Червения кръст. Не знам с кой ще мислим и ще видим какво ще стане. И призовават хора, които имат желание и възможности да им помогнат с хранителни продукти и дрехи за жени и деца. За новините на Нова, Цеца Алексова. Руски ракетни удари са повредили почти половината енергийна система на Украйна, заявиха властите в страната. В първите снежни дни столицата Киев е изправена пред опасността от пълно спиране на електропреносната мрежа. Това се случи след като и Кремъл призна, че е взела под прицел енергийната инфраструктура. Президентът Зеленски заяви, че от началото на ноември в резултат на енергийния тероризъм армията на Москва е оставила повече от 10 милиона души без ток. Само за последното денонощие руските сили са изстреляли близо 100 ракети по украински градове. Двама пожарникари загинаха, 20 души са в болница, след като самолет катастрофира при излитане. Инцидентът се е случил на най-натовареното летище в Перу, в столицата Лима. Свидетели разказват, че самолетът се е блъснал в пожарна кола и след това е бил обхванат от пламъци. Кадрите, публикувани от пътниците, показват гъст черен дим, който се издига над машината. Представители на авиокомпанията заявиха, че нито един пътник или член на екипажа не е загинал. Все още не е ясно защо пожарната кола е била на пистата за излитане, но властите в Перу съобщиха, че ще разглеждат случая като опит за непредумишлено убийство. Всички полети до края на деня бяха отменени и летището ще остане затворено до второ нареждане. С милиарди вложени в инфраструктура и 8 невиждани досега стадиона, Катар вече е готов да посрещне милиони фенове за започващото утре световно футболно първенство. След съмненията около избора на домакинството и непрестанни критики от Запада за нарушаване на човешките права, ще успее ли страната от Близкия изток да оправдае очакванията? Тази вечер темата на Нова ви показваме Катар отвъд скандалите и футболните страсти. Ако днес говорим за газодоларите на Катар и несметните богатства на тази малка държава, то в миналото е било известно като една бедна държава, най-вече с ловците си на бисери. Приветстваме всички, но също така очакваме и искаме хората да уважават нашата култура. Братя и сестри, Катар се сблъска с безпрецедентна критика, каквато никоя друга страна домакин не е получавала. Настойчивите съмнения за корупция при избора, залегнали дори в официален доклад, си останаха устойчив сюжет от пейзажа. Също както пламените критики на Запада на тема спазване на човешките права и условия на труд за работниците и мигранти в страната. Тези въпроси остават отворени. Има много подобрения по отношение на условията за работниците. Разбира се, винаги и навсякъде може да се направи повече. Това ще бъдат два свята. Посрещаните футболни запалянковци от цял свят ще живеят в свой свят, а същинските катарски граждани се намират на съвсем друго място. С изключение на стадион Халифа, който е открит през 1976 година, всички останали съоръжения са построени през последните 3 години. Едно от съоръженията влиза в историята като първият изцяло временен стадион, който ще е домакин на мачове от Мундиала. 974. Това е броят рециклирани корабни контейнери, от които е съставен, а също е и препратка към индустриалната история на района, както и към международния телефонен код на Катар, плюс 974. Беше по-важното към този час. Приятен следобед!